участници. Благодаря ви. Неда Соколовска, Мирела Иванова, Робърт Янакиев. Заповядайте. Разбира се, директора. Средата ще го поставим. Без да губим време, вървим нататък. Още повече, че темата на този панел е пряко свързана с апокалиптичния хоризонт, който тук беше описан във въпросите, или поне така прозвуча. Нека да видим сега как седи новата драматургия в репертуарите на държавно финансираните театри и на театрите вън от държавните субсидии, така наречения свободен независим театър. Това е причината да съм поканила режисьорката Неда Соколовска. Тя е и актриса и, както разбрахте, вече обичаш да готви човек. Мен ми се иска обаче да започнем не от независимия сектор, а да започнем от онзи театър, който в така българската култура метонимично представлява театъра, в някакъв смисъл от неговото откриване през 907 година до наши дни, а именно народния. Как така се случи, че като стане дума за театър, винаги се казва, че това е народния театър, е отделен въпрос. Част, впрочем, от тази културна специфика на средата и начина, по който се развиха театралните процеси в България след промените, след падането на стената 89-та година. Нека да започнем ми се иска с народния театър, защото въпроса как седи новата драматургия в репертуара на националния театър, театъра, който би трябвало да има политика по отношение на драматургията, именно поради своето присъствие в театралната карта като национална институция, финансирана от държавата, именно за да представлява, така да се каже, да репрезентира случващото се в българската култура. Мирела Иванова е поетеса, пише драматургия също. Наскоро имаше премиера на един текст на 4-ти етаж в Народния театър. От няколко години е драматург на Народния театър. Въпросът ми, Мирела, е как и каква е политиката по отношение на новата драматургия на националния ни театър? Да, нагоре. Здравейте! Повечето от вас познавам, пряко или косвено. И се радвам, че имам възможност да бъда сред толкова млади хора. Моята роля като драматург на Народния театър, като един от тримата драматурзи на Народния театър, е непрекъснато да се боря да има цялостна линия на представяне на съвременната българска драматургия. Разбира се, това е почти невъзможно, защото в един толкова голям и всеобемащ механизъм, натоварен с толкова много мисии, какъвто е Народният театър, се борят твърде много хора за твърде много линии и осъществяването им. Години наред, или поне откакто аз отидох там преди 5 години, съществуваше идеята да се направи специална сцена на улица Кирил и Методий в ателиетата и даже се започна работа върху това, където да присъства много активно съвременна българска драматургия. Моето мнение е, че чрез съвременната литература, не само драматургия,
ние имаме шанс да прочетем и разберем собствения си живот. Но тук не мога да спестя и факта, че малцина искат да прочетат и проумеят собствения си живот през българските автори, искат да го направят през евтини комедии, да се похилят, да бъдат покаделичкани и май това е нивото на голяма част от публиката. Съвременните автори, които в момента присъстват на камерна сцена, на сцена на четвъртия етаж, бих казала, че са избрани субективно, случайно, благодарение на усилията на режисьори или на определени актьори, но тенденцията, която наблюдаваме в най-голямата и знакова сграда, всъщност е отражение от цялостната тенденция за много хаос, малко случайност, много субективизъм и в края на краищата режисьорите и директорите винаги имат последната дума. Ето, до мен е един директор, може би той ще продължи темата. Добре, веднага питам Робърт Янакиев, директор на Театър Възраждане, актьор, много популярен. Наистина ли директора има решаващата дума в репертуара и в този смисъл вие ли определяте присъствието на новата драматургия в репертуара на Театър Възраждане? Театър Възраждане, общински театър, с това включваме една друга група на финансиране на театъра в България, не само държавно финансираните, общинско финансираните театри. Заповядайте. Благодаря, професоре, благодаря за поканата към мен. Благодаря на Гьоте институт, че направихте театъра ни част от това събитие наистина. Веднага ви отговарям. Преди много години, преди да се роди това красиво момиче, което преди малко стоеше на този стол, когато аз завърших, голямата ми трагедия беше, че бивах разпределян на таблото с заповед, без да съм поканен. Преживявах това като млад актьор, като неуважение към професията ни, не е специално към мен. Аз съм никой. Никой не е длъжен да се съобразява с мен. Преди 17 години, когато за първи път кандидатствах за директорското място и тогава спечелих, първото нещо, което направих е да прекратя тази порочна практика. В нашия театър режисьорите идват, сядат на сцената срещу актьорите и представят своите намерения, своя проект и своето разпределение. И моите колеги, макар че биват на работа, имат право да се съгласят, да приемат ролята, първо да приемат режисьора с неговото предложение, второ да приемат или да откажат ролята. Нищо по-лошо няма от това един актьор да бъде разпределен в нещо, което дълбоко не харесва. Това е много страшно, наистина е много страшно. И много неприятно, по задължение. Нашата работа не е по задължение. Слава Богу, тук има режисьори, които могат да потвърдят това, което казвам, а не са празни приказки. Наистина смятам, че така демокрацията, за която и свободата, за която Жоро говори, си струва, ако влезе в пълна сила. Да повлияеш на съдбата на колегите си, на актьорите, с това, че ти влияеш на режисьора, на коя роля да ги разпредели, е меко казано непочтенно. Това е несправедливо, това е, как да кажа, това не бива да се случва. Първо, разбира се, че директора е в пълното си право да наложи заглавие, да хареса сам заглавие, не изключвам тази възможност, когато се случи нещо или попадна на нещо, или поканя някого специално, мога да си позволя да не искам съгласието на трупата. Разбира се, че има такива изключения и това се случва. Но така най-общо,
се случват нещата в нашия малък театър, в който нямаме драматурзи, нямаме как да имаме драматурзи, защото сме много ограничени като пространство, като щати, като възможности. И така пък тази малобройност ни дава възможност ние сами да определяме репертуара и посоката, в която да се движим. Тогава да питам така, вие как си избирате новите пиеси на, да кажем, съвременни български автори? Най-често... Какъв е, така скаже, вашия филтър, след като нямате драматург, с който заедно да го правите? Най-често каним режисьори, очакваме тяхното предложение. А специално за българска драматургия сме отворени. Много често на нашата врата идват авторите и предлагат пиесите си. Задължително всички ние четем тези пиеси. И не съм определил в никакъв случай процент за българска драматургия и не мисля, че се налага. Моят въпрос не беше свързан с някаква квота, беше свързан повече с това какво вас ви интересува, когато посягате към един текст и го слагате в репертуара на театъра. Ами интересуваме колко е стойностен той и колко смисъл има за нашата трупа конкретно. Никакво съмнение не подлагам подобен критерий. Въпросът е кое е стойностно за вас, кое е това, което за вас представлява ценност. Определена тема, определен жанр или просто сюжет? Не мога да кажа, че има призма, през която задължително трябва да премине. Всеки материал за себе си носи някаква стойност. Радвам се на съвременни теми, радвам се много на млади творци, които се опитват да покажат уменията си. Има избор. Понякога преценката ми, слава Богу, не е зависело само от мене. Ирина Гигова, когато донесе последната тайна на Фреди Меркюри или нещо, което тя е написала, ако зависеше от мен, никога нямаше да се случи. Но слава Богу, тогава не зависеше от мен и се случи един изключителен спектакъл, който се играе дълги години, който затрупа театъра с награди. Сани Санински направи нещо изумително от този материал. Така че, да, има и доза късмет в цялата работа. Кой ще прочете пиесата? Има късмет. Късмет има винаги, но дефинитивно има власт. Директора има тази власт. Разбира се. В този смисъл, моят въпрос е свързан с начин, по който ви оперирате с нея. Ето теми, например, които в България по-малко се дискутират. От 2 дни тече вече театралната среща в Берлин. Снощи слушах една дискусия свързана с въпроса на властта в театъра и кой как разполага с тази власт. В държавни финансираните театри и в неформалния свободен театър, докъде именно директора може да въведе тема, да оттегли, да наложи забрана, да въведе тип политика и подкрепа на определен тип драматургия и политически проблем, ако щете, който е редно да се коментира. Това е въпрос на власт в театъра. Винаги в театъра естетическото и етическото са свързани, т.е. властта неизменно е свързана и с естетическите си претенции. Заради това ви питах и как си избирате пиесите в репертуара. Тук обаче веднага отправям въпроса към следващия участник Неда Соколовска. Аз следя нейната работа от момента, в който тя започна да формира полето около себе си, Vox Populi и да налага онова, което тогава беше непознато в България, именно вербатим театър, който аз следя наистина от първите и неща, от които е започнала да се занимава. Драматургията, с която работи, е с подобен профил. Това е вербатим драматургията. Той е човек, който има трайно опит в независимия сектор. Какъв е вашия опит, Неда, и работата именно с определени теми, доколкото в своята работа Vox Populi обикновенно си избираше именно политически невралгични теми. Като веднага казвам, че политическото въобще не разбирам като партийно, а като
социално, т.е. проблеми на социалния свят, невралгични точки на обществото, с които театър е длъжен да се занимава и разбира се с критичното отношение към тях. Подобна заявка даде Vox Populi. Какъв е вашия опит именно от гледна точка на отношението към политическото като акция, не като теза? Аз мисля, че Vox Populi се появи точно като реакция на една невъзможност тогава политическо представление. Или аз тогава се бях върнала много скоро от, също както Гергана, от следването си извън България. И имах много сериозен интерес към създаване на политически и социално ангажиран театър. И сблъсъка с репертуарния театър и държавната система и селекцията, която там тече, която често пъти е подчинена на ние същи интереси и съответно на естетическите вкусове най-вече на директора, но също така и на драматург, ако има драматург. И тогава всъщност беше невъзможно изобщо да пробия всякаква идея за това, което аз искам да правя в репертуарен театър. И от тук тръгна моята лична инициатива да създам такова сдружение, такова юридическо тяло или компания. Всъщност това е театрална компания и тя функционира като такава вече 9 години. И въпреки, че принципа на финансиране е на проекто финансиране изобщо доста сложно е. Много е сложен също този механизъм на финансиране. Абсолютно винаги недостатъчни са средствата и така нататък, но това не е по никакъв начин причина ние да омаловажаваме съществуването на един такъв колектив и на една такава структура като легитимна. Нали? И както всички останали независими театрални компании. Това са 36 маймуни, Паник Бутон театър. Тук виждам колеги, които освен, че сме режисьори, освен, че сме драматурзи, ние също сме и театрални мениджъри. И то театрални мениджъри с много сериозен опит, защото в нашите театрални мероприятия няма достатъчно работна ръка, човешкият ресурс е особено ограничен и на нас ни се налага да правим абсолютно всичко. През счетоводната работа до артистичното водене на екипите и поставяне и така нататък. Което мога да кажа, че е създал един много солиден опит във времето и този опит ни кара също така, или поне мен, да имам самочувствието на един човек, който много добре разбира от това как се прави театър. И то не само как се режисира, ни тук вече винаги е спорно, защото режисурата е артистична дисциплина и има хора, които ще харесат моите спектакли, такива, които няма да ги харесат. Моята задача е просто аз да поставям през спектаклите си теми, които ми се струват важни за хората от нашето общество или за някои от хората в обществото. Да поставяме теми, които са над художествени в смисъла не на отричане на художествеността и на изобщо конвенционалното създаване, или по-скоро класическия тип драматургия, по-скоро да поставяме текстове, които реагират на някакви болезнени точки в обществото ни. И това според мен би трябвало да бъде мисия на всеки театър. Вие в последните години имате опит с държавно финансираните театри. Включвам се след като казахте, че имате и богат опит като театрален менеджер. Това означава ли, че темите, с които се занимавате, пробиха в държавно финансираните театри? Т.е. те проявиха интерес към това, с което вие се занимавате, или вие си отворихте тази територия там? Може би ние си отворихме тази територия благодарение между другото, благодарение на театроведи и критици като вас, които някакси припознаха в този тип театър нещо, което е важно, което е ценно и които разбраха, че то прохожда, когато бяхме 2013-2014 година, много прохождащи, много, по някакъв начин, може би наивно в цялата, толкова си личеше, както всичко това е направено с много малко пари. Също така аз тогава все още нямах изградена методология, която всичко беше на един такъв гол ентусиазъм, но с много искрено любопитство и абсолютно, посветено
осведоменост на темите, в които ние попадаме. И това нещо беше разпознато. Аз трябва да бъда изключително благодарна всъщност за възможността да покажа спектаклите си на всички български фестивали и ние получихме и много награди тогава, което в един момент отвори доверието на някои театрални директори, на директор на театри към това, което прави. И пак там беше много внимателно, нали? Защото има един такъв момент, че когато вземеш проект в театъра си, който е на този девайсинг принцип, нали, който е спектакъл, който се създава заедно с репетициите си. Значи ти нищо нямаш в началото. Ние започваме от празен лист хартия и една тема, от която може да излезе всичко, може да не излезе и нищо. Всичко се прави заедно с актьорите, което означава, че те се изваждат от тяхната общоприета, нали, функция на актьори, хора изпълнители, така да се каже, и тези мъже стават съавтори. Тоест, тук те се ангажират по много по-различен начин в тези процеси, което също обаче понякога нараства и така тревогата в мениджмънта на този театър, че може би този проект няма да бъде сполучлив, той няма да бъде успешен. И обикновено са били в началото приемани моите спектакли като рискови и просто се залага и се знае, че може да загуби, може да спечели. Окей, обаче държавно финансирания театър, да вземем примерно Народния или Общинския театър, където бихте поставили, си имат своя публика. Тази публика малко или много е формирана, малко или много има очаквания към този театър. Вие си търсите публиката, когато посягате към теми, които си избирате? Как си стигате до публиката, която смятате, че би трябвало да занимавате с тези теми? Не знам, темата за публиката е толкова огромна, особено за публиката в независимия сектор. Именно заради това питам. Там нещата са много важно. Сложни. Как си прави човек публика в тази посока? Най-трудното нещо, което театъра се прави. Аз мисля, че ние с някакси с обединени усилия, всеки в своята посока, създадохме една публика и тук Гергана е един от хората, които са първите, да кажа, че са ветераните изобщо в нашата независима сцена. Тя с нейните спектакли, с нейните проекти е оформила един кръг от публика. Василена с нейните проекти оформя също един микрокръг. Аз с Вербатим театър оформям собствения си микрокръг. Но в един момент тези кръгове се обединяват. Защото те започват да се интересуват от подобното. Нали? И се получава една малко по-голяма публика. След което... Аз имах предвид конкретно връзката между темите, защото това е верно, че те си намериха своята публика, но те си и търсеха чрез пространствата, в които го правиха. Гергана, примерно, направи много четения в различни изложбени пространства и зали. Тоест, има пряка връзка между пространството и драматургията. И затова ви питам, вие как местите тези пространства, защото ако ги ограничим до Червената къща или още няколко театри, които са традиционно в системата, която за съжаление вече не функционира, за съжаление, или с ФОМАТО, т.е. и това отпада. Как си намирате публиката, към която са отправени тези теми? Понякога, да, всяка тема си има също своята публика. Да кажем, като правихме спектакъла за бежанците, тогава дойдоха страшно много сирийски бежанци и за първи път влязоха въобще в театрална зала. По същия начин, когато правихме спектакъл за бездомните, дойдоха много социални работници, социолози, студенти по социология също така. Дойдоха и някои от хората, които сме интервюирали. Това са различни, понеже нашите спектакли всички са базирани на интервюта, които екипа ни сам провежда с хора от засегнатата тема. Често пъти те идват, нали, започва да се говори и всичко е много, много такова... устно, нали, чува се. Вие знаете, в театъра така. Значи, ако се разчуе, че един спектакъл е добър, той просто ще си спечели своята публика и ще се играе много дълго време. Ако обратното, нали, тази мълва не тръгне или тръгне лоша мълва заради несполучлива премиера или така и така, този спектакъл, който може и да е много качествен, след някакво свое изиграване, той може изобщо да не продължи да се играе дълго време. Така че по този начин мисля, че се привличат публики.
И с едни всякакви средства. Какво ли не сме правили? Ние сме ходили по училища, ние сме писали флаери, ние сме лепяли стикери по тоалетните на заведенията. Всичко, което може да се сетите като маркетингови някакви стратегии, сме го прилагали. Това е точно така. Устната култура в театъра е много важно нещо. Така се каже, движението от ухо на ухо е много по-силно от всичко останало. Затова е права. Тук е място да се обърна към аудиторията. Ние закъсняхме с 20 минути и общо взето с толкова отмествам и времето за нашата дискусия. Имаме още 10 минути. Задължително. Просто исках да дам думата на аудиторията за въпроси и да се включи в дискусията за мястото на новата драматургия в репертуара и на държавно финансираните театри, и на независимите театри. Имате готовност, предполагам. Мирела, заповядай, докато си формулира някой въпроса и се включва. Само искам да си призная, че аз съм един от много ревностните зрители на всички видове театър. Майката, светла и памет, на Неда Соколовска, ме е поканила и помня всичките й представления. Дори заедно ходихме да търсим една зала в двора на военното издателство, евентуално за помещение на този театър. Гледала съм работи и на Василена, на Стефан. Всички знаят, че обичам и този театър, особено когато е добър. И преди да зададете въпроси, ще призная, може би това ще каже и господин Робърт Янакиев, че парите никога не стигат и в държавно финансираните, и в свободните театри. Винаги е трудно, но е добре да има невъзможно много и различни гласове на театъра и на българската драматургия. Желая го от все сърце, за да стигнем най-после до себе си, без саморазрушителност. Моят въпрос беше свързан колкото с българската драматургия, толкова въобще с новата драматургия, включително и българската в нея. Василена, заповядайте, виждам, че имате готовност. Да, аз първо да кажа, че изключително така задълбочени и интересни думи се чуха от всички участници до сега в този форум, за което съм благодарна. И си мисля, поради размисъл в мен, за съвременната българска драматургия, новата. Значи тя е подложена на няколко цетки, които са изключително сериозни. Първо, когато един автор пише пиесата си, той съответно има лична цензура, самоконтрол, сравнявания с това, което гледа, харесва или не харесва. След това достигането на тази пиеса до режисьори. Аз като режисьор, когато чета някоя нова българска пиеса, винаги мисля така добре, вълнуваща е, автора се вълнува и в това отношение, това, което каза Мартина Новакова, че когато една тема те вълнува, само тогава наистина можеш да се посветиш на нея и това може би е основния критерий дали това ще се получи или няма да се получи. Така, свързването на режисьора с темата съвременната е трудна работа, но и да се случи, режисьора винаги има едно на ум от гледна точка пък на менеджера, на директора. По какъв начин с тази пиеса той ще успее да стигне до театралната сцена в България и доколко тя е рискова, доколко е успешна. И вече когато този път е извървян, режисьор и автор са събрани и се отиде при театрален менеджер или драматург, там е още една голяма цетка. И всъщност въпроса ми, по-скоро разсъждение, доколко елемента на непровереност, особено когато става въпрос за първо поставена на някоя пиеса в държавен театър, голяма сцена, няма какво да се лъжим, обикновено това са камерни сцени, на които се... Доколко този рисков елемент всъщност изобщо не затваря вратата пред новите български текстове за държавните сцени. Защото в един неформален разговор с Мирела Иванова, която аз изключително много ценя като писател, много харесвам нещата, които пише, тя ми каза: Василена, Народният театър не е за експерименти. Тоест, това е нещо, което аз чувам много често и
това е нещо, което мисля, че затваря врати. Окей, Народният театър не е за експерименти, но има много други театри вън от Народния театър. Тази връзка, да, проблема е, че отношението е същото, а не, че Народният театър не е за експерименти. Въпросът, който Василена поставя, е свързан пряко с фокуса на дебата преди това, т.е. връзката между пространствата и новата драматургия. Не случайно това са камерни сцени. Винаги са камерни, винаги е някакъв риск, винаги ако може да е в мазето, в ъгъла, в дъното, на тавана, на 4-тия, на 5-тия, на 15-ти етаж. Обикновено там някъде се разполага. Театър Възраждане е изключение, защото те си имат едно единствено пространство и няма как да има по-на някъде другаде. Ако дадат сцена, тя е тази, която имат. Но обикновено връзката е пряка между пространството и мястото. Така че въпросът ми към останалите театрали и драматурзи в залата е какъв е техният опит с мястото на новата драматургия, новата българска драматургия в репертуарите на театрите в България. Както държавните, така общинските, така и независимите. Александър, след това Искра, стори ми се, че и Крис, или само така ми се стори? Да, благодаря. Гергана, окей. Интересно ми е да задам един конкретен въпрос, той е за любопитството в държавните театри. Аз имам много дълга история с опит с това да се свържа с български театър. В един момент престанах да оставям текстовете си където иде, защото не получавах никакъв отговор. Тоест, нито поне обаждане, да кажа, вижте, колега, това не е за нас, примерно. Или някакво изречение да се каже. Също така, през годините съм получавал запитване, например, с мен се свърза Александрински театър, свърза се Националния театър на Австрия, свързали се страшно много фестивали по света, които няма значение дали са се случвали неща или не са се случили. В много от случаите са се и случили. Но въпросът е, че аз съм виждал шефове на театри, на драматургични отдели в чужбина, които действително търсят нови текстове. И те не търсят текстове на хора, които познават, или са видели по някакъв начин в кръчмата, защото ние с никого от Александрийски театър не сме се виждали. Те просто са намерили начин с абсолютно непознат автор да се свържат и да зададат въпрос, да изискат някакви текстове. От австрийски театъри поискаха всичко абсолютно, което има на чужди езици, което те могат да разберат. Въпросът ми е съвсем конкретен към драматурга на Народния театър. На колко драматурзи се обадихте в последнията една година да поискате текстовете? И колко текста получихте, на които не отговорихте? Аз лично отговарям на всички текстове. На ден идват по 10 текста. Никога не съм си представила, отивайки в театъра, че писането е такава стихия. Поръчали сме на колко автори сме се обадили. Ние имаме програма, която сме изготвили до 2022 година. В нея са включени драматизации на Нова земя, специално от 2 години. Единствения роман на Вазов, който не е стъпвал никога на никаква сцена, въобще заметен под килима, чествайки своя патрон. Обърнали сме се към Александър Секулов, също по темата. Оля Стоянова също е поканен автор, не от драматурзите, от актьорите. Тоест, ние комуникираме с авторите, ние сме 3 драматурзи, непрекъснато разпределяме свои задачи, вършим много неща, но при това изобилие от текстове, което дори не смогваме да прочетем, отговаряме на всички, не винаги 3 по-отделно или заедно като екип, а понякога и самия артистичен секретар на театъра го прави. Трябва да ви кажа, че по-всеотдайно от това не можем да си вършим работата. Може би вие сте лично обиден, но не зная. До мен не е стигал ваш текст.
Не, изобщо не ставаше въпрос за обида, ставаше въпрос за практика, как го практикувате. Това е практиката, тя явно е съществувала от години. Винаги, когато има текстове, до 2-3 месеца затрупани от текстове да отговорим, защото ние имаме и много друга работа, освен това да четем пиеси. Ако позволите, аз искам да кажа също нещо в тая връзка. Отваряте дискусията в посока, в която рано или късно трябва да се случи нещо. Трябва да има някакво решение. Наистина ние получаваме, администрациите получават страхотно много предложения. Било то от режисьори с чужди пиеси или автори на български пиеси или режисьори, които носят български пиеси. Според мен специално за това, че има свръхпроизводство на текст, би трябвало да сме щастливи. Защото само така ще се появят трите уникални. Така мисля аз. Не може да се пишат по 3 и трите да са добри, нали? Слава Богу, се пише много. Няма да коментирам сега, че за съжаление по-голямата част някъде на 7-ма страница приключва моето четене. Даже не я предлагам на колегите си. Има много такива. Но трябва да помислим и да помислите какъв е начина, по който да се оповестяват вашите работи. Да се оповестяват в кръг на колеги. Изобщо тук не става въпрос за цензура, а за оповестяването, прочитането на вашите работи от актьори, които след това да отидат при директорите си и да кажат: искаме да правим тази пиеса. Защото, уверявам ви, много пиеси остават затрупани. Не смогваме да прочетем всичко. Много пиеси, сигурен съм, добри неща остават. Социалния момент изобщо няма какво да говорим. Нали? В Европа има такова направление. Социален театър специално работи това. Ние нямаме нужда от това. Ние го носим със себе си. Ние го усещаме на нашата мисия, социалната. Това, че ние правим всяка събота и неделя детски представления по 2 едно след друго, е само единствено защото искаме да възпитаваме децата, защото искаме да възпитаваме бъдещата си публика, защото искаме да се опитаме да ги спасим от пошлостта, която, дето се вика, далече стигна. Нали? Сега да не говориме за чалгата в изкуството, защото вече не е удобно с последното Народно събрание. Нали? Трябва да сме много внимателни, като говорим. Да, Александър иска да само изречение. Благодаря много. Това беше много честно. За мен беше важно да го чуя от директор на театър, че действително са останали непрочетени текстове, което означава, че може би ние все още нямаме пълен поглед върху българската драматургия или не, или върху възможната българска драматургия. И един кратък практически въпрос, как да направим, да променим нещата. Ако ние, понеже ние в Драма Пак, например, правим четения, които са много неформални, но те дават представа какво е текста и поканим, примерно, някой от вас да присъства, за да не се налага да чете, просто директно да чуе текста. Имате ли интерес да участвате и бихте ли дошли? Непременно това е единствения път да стигнем до това. Непременно трябва да правите това. И ако не мога да дойда, аз бих пратил колегите си, които ни играят тази вечер, и така, само така. Само това е начина. Да, другия път към сърцето на директора, както разбрахте, минава през четенето на актьорите, така че те също могат да четат. Извинявайте, ще ви предложа да преминем плавно в една неформално продължение на нашата дискусия, просто защото в 13 часа трябва да започне следващия модул. И нека на кафе продължим, така да се каже, ехото да заглъхне от тази дискусия. Благодаря на участниците в този модул, благодаря на активната аудитория и ви каня на кафе и разговор в продължение на дискусията.
Само да допълня, благодарим на всички участници в днешния форум. Напомням, че всичко ще бъде записано и качено онлайн с превод на английски език. И тъй като този фестивал поначало беше замислен с международно измерение, което пандемията така предотврати, международното измерение ще дойде сега с този трети последен панел, така че ви каня да участват, да останете. 13.15, 13.20 ще започнем. Има обяд в фоайето. Може после да се присъедините и с обяда в залата. Ще е интересно, защото това ще бъде възможност за вас да се срещнете с българските и международните участници в workshop-а и съответно всички тези въпроси, които обсъдихме, да обменим опит как се случва в Румъния, в Румъния, Сърбия, Хърватия, Гърция и Никозия. Така че заповядайте до след няколко минути. 13.15, 13.20 започваме. Мерси.